Здравейте! Днес купих протеин. Ето сега ще ви покажа. Ето това. Optimum Nutrition Gold Standard 100% LE с вкусна ягода. И сега ще ви дам моето мнение за него. И така. Ще го разреда в 200 мл вода. Ще ви кажа моето мнение за вкуса, за разтворимостта и всичко относно този продукт. Много нямам грешки в не знам, може и шейкера да не стане. До тук виждам, че се разтваря добре. Не знам защо става нещо като подналягане в този шейкер. Мисля, че почти е готово. Така, един момент. Стана доста пенлива течност. Все едно, че съм се разтворил посърен вътре. И нека да го пробвам. Има доста добър вкус. Както видях, се разтваря доста добре, дори в стар шейкър. Днес на доста добър вкус. Сладичко е. И така, добра разтворимост има. Всичко точно, много добре. Благодаря за гледането.